Здравейте, аз съм Рос и сега ще ви покажа моето преобразяване на кукла Бум от Winx. Обикновено не гледам този сериал, но просто намерих тази кукла в един магазин и си я купих за около 1 лев и просто реших да направя нещо с нея. Това, което реших, купих само куклата без нищо. Към нея имаше само ето това нещо, което се слага отзад. И явно е за крилата й, но нейните крила липсат. Затова аз реших да я направя костюм, който е, мисля, че вече завършен. Може после да го поправя още малко. И сега ще започвам да правя нейните крила, които мисля да изглеждат нещо като това. Защото ми харесва оригиналния вид на куклите. И обикновено, като правя и аз нещо, се стрема да изглежда горе-долу като оригинала. Та, това, което направих до сега, е да направя тази блузка и тази пола, която тук съм нарисувал точно как съм ги направил. Изрязах кръг и след това една малка дупчица, през която я мушнах през кръста й, и тя малко се разшири за пола. И нейният потник, който е с една презрамка, и тук където е с розово, всъщност съм зашивал местата едно към друго. И друго, косата й беше в лошо състояние и като я измих, тя не се подобри. Мислех си, че като я измия и сложа шампуан и балсам, ще се оправи и като я реша много, но не стана. Така че просто я вързах по на много малко. На няколко места, но реших да вмъкна още един. Всъщност, на първата връзка, вътре в самата коса има ето тази лентичка, която е ето тази синя линия тук. Това е нейната коса, за да може да се набере косата и сега ще покажа точно какво съм се опитал да направя. Както е така косата й, за да става по-къса, просто дърпам това малко навън и косата й почва да се набира. И така тя става по-къса и изглежда нещо като това. Един момент. Да, и другото нямаше едната ръка. Не знам какво ще правя с това. И така, следващата стъпка, с която ще продължа, е правенето на нейните крила, за които ще използвам ето тази прозрачна опаковка от нещо. Тя е твърда. Всъщност от кутия за кукли, на някаква неоригинална кукла беше. И това, което направих, е да очертая формата на самото крило на някакъв лист. И сега ще изрязах тези две страни вече, но това го изрязах само като обла линия, за да направя след това с малката ножичка по-прецизно изрязване на формата на нейните пера. И след това смятам да използвам ето тези лакове, за да ги отцветя в някакъв интересен цвят и да залепя всяко крило за ето тази джаджа, която се слага на гърба й. Също така тя се движи ето така, което значи, че като залепя едното крило тук и другото тук, като мести едното и другото също ще се движи в синхрон. Така, сега ще изрежа това и ще почна да бъдисвам, което ще видите след малко. Така, след като изрязах с малката ножичка, по-прецизно крилата, ето как изглеждат сега, ще използвам тези лакове, за да ги бладисам. Така, нека да започваме. Не съм сигурен колко добре ще се вижда обаче.
Така, след като изсъхнаха, сега ще ги залепя с пистолет за топло лепило. И тъй като вече лепилото излиза, ще сложа малко на крилото. И ще притисна, докато се залепи. Вече залепих крилата, които направих сам за тази джаджа, и те се движат. Ето как изглеждат. И вече мога да ги поставя на бум. И ето как изглежда с тях. И така. Надявам се този клип с преобразяването на бум да ми е харесал, да ви е харесал. И това от мен. Довиждане!